какъв тип? Ако ние приемеме, че това са действия, които обслужват, а според мен несъмнено е така, руските геополитически и икономически интереси, много опитни хора, защото руската пета колона тук е изпълнител, но хората, които внушават, които са направили този сценарий, те имат богат опит. Интервюто с Гордиевски. Дойде момента. Моля ви, колеги, пуснете този цитат от голямото интервю на Георги Коритаров по ТВ+. По темата за Белене, как мислите, ядрената енергетика явява ли се инструмент за външната политика на Русия? Станция електрическая, которую русские строят. Изграждането на АЕЦ Белене е с цел България да бъде превърната в слуга на Русия. Слугой Москвы. В Русия, за разлика от източна Европа и специално от страни като България, няма икономическа криза. Русия има газ, нефт и други ресурси, от които черпи пари. И те хвърлят тези пари, за да си купуват агентура. Освен в България, руските служби работят много активно в Сърбия, в Чешката република и в Прибалтика. Руските специални служби смятат, че България е в джоба им и че могат да си правят каквото си поискат. Съществувала огромна станция. Имаше мощна съветска резидентура в България. Това беше огромно отделение, което беше в тясна връзка с Комунистическото министерство на вътрешните работи на България. Тези хора знаеха всичко, до най-малките подробности какво става в България. Когато падна социалистическата система в България, тези хора останаха в услуга на на съвременните руски специални служби. Първите 10 години, по времето на Борис Елцин, те много не знаеха какво точно да правят, но сега при Путин те много добре се ориентират и имат за цел да превърнат Прибалтика и България отново в руски сателити. Какво може да се направи, за да се противопоставим на такава руска интервенция? Българско государство должен быть установлен. В България трябва да се разгърне противоагентурна дейност по отношение на руския шпионаж. Но обърнете внимание, ако сега руските служби загубят част от агентурата си в България, те тутък си ще си спечелят нова, защото имат страшно много пари. И пак подчертавам, агентурният апарат, резидентурата на Русия и съответно агентурният апарат, с който работят, са огромни. 50 оперативни работника работят против България от руска страна. И ето, например, за да бъдат контролирани те, на всеки от тях трябва да има поне по 3 български офицери от контраразузнаването. Обърнете внимание, за 50 трябва да има 150 души, които да им противодействат. А България едва ли има толкова много пари, за да се противопостави на това. Сега, продължаваме. Това беше цитат от интервюто ти с Олег Гордиевски. Господин Соколов, как, нямаме много време вече, как прогнозирате развитието на ситуацията от тук нататък? Ами, за съжаление, аз смятам, че кукловодите ще продължат да се стремат да дестабилизират и, за съжаление, те намират опора и сред българи и след български политици. Как може да си обясниме думите на господин Станишев, председател на БСП, председател на ПЕС, че ако това правителство на ГЕРБ не подаде оставка, то ще бъде свалено с други средства. Ние чухме от устата на господин Станишев в парламента, само защото ГЕРБ е направил, както той смята, дали е спонтанно и организирано, за мен е без значение, един контрапротест, че това води към гражданска война. Чуваме непрекъснато думите на лидерите на
ДПС, всека атака срещу тях, че тя застрашава етническия мир. Да, но как прогнозирате какво ще се случи сега? Ами аз, за съжаление, ако хората продължават да не разгадаят кой има интерес от това, че това са действия на руските специални служби, че те са употребени, започнали с едни справедливи икономически искания, да се променя политическия модел, да не видят кои са организаторите. Какво значи организатор на тези протести да е председателя на младежката организация на русофилите в България? Какво общо има русофилите с цената на тока, освен че високата цена е дължими на Русия, или да се сменя политическия модел? Това означава какво? Путинизация на България. Обърнете внимание, зоната на криза. 3 държави, членки на Европейския съюз и на НАТО. Заради ЧЕЗ, България и Чехия си размениха много остри реплики и реакциите на правителството на Чехия са доста така крайни, дори на фона на отношенията, каквито би трябвало да бъдат между страни съюзници. В Прибалтика Естония, също член на Европейския съюз и на НАТО, е в процес на начало на пореден опит за дестабилизация, пак заради цени на тока. Виждате, че това е едно направление много широко описано и от интервюто ми с Гордиевски, между другото. Всичко обаче, Жоро, само скоба казвам, остава като анонимни действащи лица зад колисите. Те не са анонимни. Никой не смее да назове хора. Никой не смее да назове персонажи, предполагаме. Значи имената на тези хора ние може би не ги знаем, но е достатъчно, че назоваваме институционален интерес като хипотеза и интерес на държава, която наистина има своите амбиции за възстановяване. Назоваваме институционален интерес, обаче дайте да назовем, защото няма време вече за наши дълго говорим, а какво се случва от тук нататък? Задълбочаване на кризата. Задълбочаване на кризата. Кой има интерес от това задълбочаване на кризата? Нито един субект в България няма интерес от това. Нито един. Мисля, че ако трябва да се търси противодействие, въпреки че няма технологично време да се направи това, но така или иначе, колкото се може по-бързо възстановяване на смисления и сериозен политически език като единствено легитимната форма за опитуване и за възпитаване на гражданска и политическа култура в България. Да, но вчера господин Плевнелиев направи това или ще направи това тази вечер, което отговорно го казвам като моя позиция, трябваше да направи господин Бойко Борисов, докато беше премиер, не в оставка. Той трябваше да застане срещу протестиращите или пред тях и да им заговори така, както други политици, чието имена няма да казвам, защото трябва дълго да обясняваме смисъла на тези аналогии, са правили в подобни кризисни моменти и са спечелвали огромно доверие. Но сега, край. Моментът вече изглежда по някакъв начин прекалено напреднал. Вчера Стефан Гамизов, в предаването на Кошлуков, обясни, че българската енергийна мафия има 2 крила и че едната евентуално се групира в момента около Росен Плевнелиев. Не, мисля, че тук трябва да проявим здрав разсъдък, реализъм. Господин Плевнелиев, нямам честа нито да го познавам, нито да го наблюдавам отблизо или да съм го наблюдавал, но в момента направи единственото възможно нещо, което може да направи български държавник. Отвори вратата за възможен диалог. Господин Соколов, последно вашата прогноза. Ще успее ли господин Плевнелиев да съчетае толкова разнопосочни интереси в един общ интерес, или и президентството ще бъде озлочестено като част от институциите в тази държава окончателно? Аз му пожелавам да успее. Не съм съгласен само в един пункт с господин Коритаров. Има ли в България субекти, които печелят от криза? Според мен има субекти, те са известни. Това са политическите партии. Имена дайте. Ще дам веднага. БСП, ДПС и Атака, които сплотяват своя електорат, твърдото си ядро, именно по такъв начин.
И не случайно тази революционна ярост в кавички се нагнетява и от господин Станишев, и от Лютви Местан, и от Волен Сидеров. Да, Волен Сидеров смята, че България става колониална страна, защото е член на Европейския съюз и получаваме оттам средства. Отделен въпрос дали но е ги за АЕЦ Белене и не го но е за АЕЦ Белене, че ще стане да даваме на Мога ли Русия. само да кажа, ако имате интерес, тук ще доразвия това, което ще си позволя да го направя, казва господин Соколов, тези партии имат тактически интерес от гледна точка на предстоящите избори. Но не вярвам да имат този стратегически интерес, какъвто има външния фактор и който интерес е тотална дестабилизация и разграждане на политическа система, защото, нека бъдем обективни, докато господин Станишев беше премиер, при идването на Джордж Буш в София, Станишев получи определението мистер Клин, т.е. Америка прояви едно доверие и толерантност. Не като към партиен лидер, а като премиер на съюзническа държава. Така, разбрах. Не можем всичко да изговорим. Общо взето завършваме този разговор с опасенията, че няма да има втори. Защо да няма да има втори? Че ескалацията на напрежението ще продължи и че това може да доведе до деструкция на българската държавност. Край, както Иван и Андрей казаха, може да няма държава другата седмица. Продължаваме.